Друже, ай бе, ай да снима нещо. Лафи нещо. Лафи. Се и аз да лаф. Де към мене манолите се и аз да лафаме, да. Не ми са лафи, че живеем сесто некои мързовайн. Сексто две леви ръци, които от един кур правилни люги, бе. Како може сесто такви мързовайни аз да живеем, да. На мен лаф тета мързи ти само леиш, ще прави. Нема връзка. Мене им са лафи, че сесто мързовайни живеем. Ето, ти кажем. А ти ке лафиш? Ай лафи ти. Но... Не. Не. Не, то е, що друго от вас. Абе, се мързи около мен. Цел живот се мързоваем. А на мене ма мързело, аз не чинал, не знам що не чинал. Не, то не е точно. Значи аз всеки ден сам станувам от спаяне. Сам самиям, сам ядом, сам серум. Не е дойдел някой да каже, трябва ли на водете гъз да му го избриш, да помогнем нещо да направим. Нищо. Мързовайн, габрин. Цяла държава си такви мързовайни. И водалинското шо е, кай направили сега? Да мек смарт да биде телефонът. И сега направили до негде, няма направили като ще трябва. Значи ки направиш това да биде с умислите да мениш канали. А не мързовай. А направили сега до там, не може ли да дотерат до край. Мързовай, гибри. Мене я и на лото ми се падна пред някой ден в село Осеарно. Ама шока ми се падна. Ми се явува Даниела, партия си изимаш. На шо личи тая, бе? Са шо фирма мързованска е тая да не взема партия от дома ти и донес. Викам, ки дойте вие ки ми и донесте, как ще трябва. Ние. Кой ки ги носи? Мързовай. И сега е трябвало от почта си изим. Имах аз и една женска. Ама почнаваме и заедно да живеем и се лахме, да се кандисме веке. И една ще викам, ай донеси една чаша вода. Ти мързован, не сай да станеш, не знам шо, чаша вода. Айде мъри, викам една чаша вода, донеси, шота. Донеси, вземах и лав повече. Викам, ще една, ще ми кажеш, сокалото ки го взема. Ми викам, таман, кой сокалото да го взимеш и вода ки ми донеш. Не за мен, мързованка, не е вида на мързованка. Сак ще сватба. Сак ще да са верме тия работи. И дадех 500 динара, дой пърстен си купе. Има ни пърстен го има. Си отида, нигде няма. Мързованка не видам. Все с такви еби ветър аз живеем. Али сега има на по-добре. Това покот да няма мързи, така ми стои на мен. Иде дека мене, няма мързе да дойде. Сесиите работи и прави нещо. Може она. Она. Що ти кажа? Няма мързе на това. Чека сега. Ало, да? Дома съм. Ти ки дойш ли на вай? Се спремиш ки дойш? Ки дойш, как те не та мързе, не искат тия други. Знаеш, и аз и два път ки ти дам, ти върз мен да биш. Не от ма мързе, тук сам ти да доминираш малко, да изпаднеш в израз малко и ти. Да чекам аз. Важи. Кажи какви биш. Кой ки е бил пичка?